Днеска ще подреждам българските градове. Стара Загора. Не обичам Стара Загора. На 7. Видин 6. Лович на 5. Бургас на 4. Купиш? Не знам този град, ама на 3. Кърджали на 2. Пловдив на 8. Не съм ходил в Пловдив. Разград. Ходил съм в Разград на 9. Русе. Молата Шумен е на първо! Let's go! И това са градовете ми. Не са падна София, но така. Ходил съм в Русе, в Разград и така в Шумен съм сега. И ми чао от мен хора. Ще се видим в някое друго видео. И така. Айде, чао. До следващото видео. Обичам ви. Чао.